Здравейте! Аз съм Борис от Finance Club и днес ще ви запозная с това какво е биткоин. Ако подобни теми са ви интересни, моля последвайте канала ни. Приятно слушане! Може би сте чували за биткоин, но какво представлява той? Биткоин е цифрова или виртуална валута, която използва криптография за сигурност. Транзакциите се проверяват от мрежовите възли чрез криптография и се записват в децентрализирана и виртуална публична счетоводна книга, наречена блокчейн. Биткоин е създаден от анонимно лице или група лица под името Сатоши Накамото през 2009 година. От тогава биткоин се превърна в най-известната и широко използвана криптовалута. И така, какво точно представлява биткоин? Нека разгледаме въпроса отблизо. Биткоинът е цифров актив, който става все по-популярен през годините. Основната му цел е да се използва като сигурна форма на плащане чрез децентрализирана мрежа, наречена биткоин блокчейн. Биткоин може да се използва за закупуване на стоки и услуги онлайн, да се изпраща по електронен път на други хора, които го приемат като форма на плащане, и да се съхранява в цифрови портфейли. Благодарение на използването на криптографията, биткоин направи революция в начина, по който мислим за парите, и в начина, по който сигурно се извършват финансовите транзакции в интернет. Как работи биткоин? Често чуваме как технологичният напредък влияе върху начина, по който потребителите вземат финансови решения. Биткоин, като вид криптовалута, е един такъв иновативен начин, който се появи през последните години. Но как работи биткоин? Накратко, мрежа от свързани компютри, така наречените възли, в която се потвърждават и проследяват източника и движението на всички биткоини. Всеки възел обобщава и съхранява информацията в онлайн счетоводна книга, така че потребителите не могат да изразходват повече от веднъж същите монети, които вече са използвали. Освен това, нови биткоини се създават от миньори, които използват сложни математически изчисления, за да проверяват и добавят транзакции в публичната счетоводна книга. Като гарантира сигурността на всяка транзакция, криптовалутата биткоин набира популярност като все по-жизнеспособна възможност за дигитални пари. Кой създава биткоин? Създателят на биткоина е неизвестен. Той е създаден от анонимно лице или група, която се представя под псевдонима Сатоши Накамото. Биткоин мрежата се захранва от миньори, които проверяват транзакциите на потребителите и създават нови биткоини. За да станат миньори, лицата трябва да инвестират в мощен компютърен хардуер, който да поддържа високия изчислителен процес, в който трябва да се включат, за да могат да събират възнагражденията си. Възнагражденията са под две форми. Малки суми биткоини и такси за миньорски транзакции, които се печелят от потвърждаването на нови транзакции в блокчейна. Добивът на биткоини е постоянно развиваща се технология и хората, които се включват в нея, често се оказват в челните редици на иновациите. Какво може да направите с биткоин? Биткоинът е иновативна цифрова валута, която набира огромна популярност в света. Биткоинът предлага толкова много невероятни възможности, включително възможността уверено и сигурно да купувате, продавате и съхранявате стоки и услуги, без да разчитате на трета страна. Биткоин може да се използва и за изпращане бързо и сигурно на пари навсякъде по света с невероятно ниски такси, което го прави изключително полезен инструмент за предприемачите, които искат да увеличат печалбите си. Освен това, на определени места можете дори да използвате биткоин като форма на плащане за ежедневни стоки и услуги. Че дори да плащате и данъците си. И така, какво чакате? Започнете да проучвате какво можете да правите с биткоин още днес. Как да се здобия с биткоин? Ако сте готови да се потопите в света на биткоин, но не сте сигурни как да започнете, има няколко неща, които трябва да обмислите. Първото е къде да купите биткоин. В зависимост от местоположението ви и наличните възможности, това може да стане чрез онлайн пазар като Coinbase или чрез биткоин банкомат. Второ, важно е да помислите за съхранението. Биткоинът трябва да се съхранява сигурно в така наречения портфейл, който се предлага като софтуер или хардуер. Познаването на начина на работа на всеки вид портфейл ще ви помогне да предпазите монетите си от хакери и други заплахи. И накрая, запознаването с пазарните тенденции и начина на търговия ще увеличи шансовете ви за печалба при покупко-продажба на биткоини. С правилните знания и решения,
Започването на работа с биткоин може да доведе до дългосрочен успех в инвестирането. В заключение можем да кажем, че биткоинът е вълнуваща финансова технология, която разкрива големи възможности както за бизнеса, така и за физическите лица. Основите на нейното функциониране, криптографията, децентрализираната счетоводна книга и конкуренцията, която създава повече биткоини, са изненадващо прости. С все повече фирми, които вече приемат плащания с биткоини, и с нарастващия списък от търговци, от които може да се купува чрез използване на цифровата валута, става все по-лесно да се впуснете в този нов свят. Биткоинът все още има много място и потенциал за развитие, така че ако искате да се включите, не е нужно да чакате повече. След като придобиете по-добра представа за биткоин и за всичко, което той може да предложи, можете да отворите портфейл, да закупите няколко монети или част от такива и да започнете да създавате свои собствени трансакции. Никога не се знае с криптовалутите, които правят скокове в различни индустрии, кой знае къде ще ви отведе вашата инвестиция. Надявам се тази информация да ви е била полезна и интересна. Ако е така, натиснете бутона за харесване и се абонирайте за канала ни. Благодаря, че бяхте с нас. Приятен ден и до следващото видео!